Локомотив Пловдив излезе на четвърто място в класирането на футболна група, след като в матч от 24-тия кръг на собствения си стадион победи с класически резултат 3-0 гостуващия отбор на Миньор Перник. И трите гола за домакините бяха отбелязани през първото полувреме, като на два пъти се разписа завърнали се Тимео Базил от Де Карвалио. Той бе точен за 1-0 в 25-та минута и за 3-0 в 38-та. Един гол отбеляза и Христо Златински. Крайен резултат в Локомотив Пловдив, Миньор Перник 3-0. Локомотив е на четвърта позиция, Миньор Перник е 10-ти.